За Българската национална телевизия, новинарската емисия посветила нас, излъчена в деня, в който Барак Обама беше избран за нови американски президент, получи голямата награда Златен чадър на фестивала Media Mix 2009 в Албена в категорията новини и репортажи. И още една награда за Българската национална телевизия. Филмът Серенада в копродукция CBU, сценарист Румен Николов и режисьор Зоя Касамакова, печели Златен чадър в категорията детски предавания. От Албена предава Ирина Цонева. По света и у нас печели голямата награда в оспорвана битка с новинарската емисия на Нова телевизия Календар и предаването Темата на Нова с новините на TV2 и сутрешния блок на BTV. Оли Груева е председател на журито. Госпожо Груева, с какво точно нашата емисия ви впечатли? Впечатли ни с това, че е модерно направена, много динамична. Значи това е емисията след изборната победа на Обама, с това, че имаше кореспондент на мястото на събитията в Америка, с великолепния краен коментар на политолога Иван Кръстев, с динамичността на целия репортаж, с картината преди всичко, добра операторска работа, с всичко. Единодушно беше журито просто за тази награда и още веднъж поздравление, все така да ги печелите. Освен прякото включване на Вяра Анкова от Вашингтон, емисията съдържаше коментари на живо от нашите кореспонденти в Брюксел и Москва, както и атрактивни репортажи от страната и чужбина. Много сме щастливи, че гилдията ни оцени, така както и зрителите, за които по света и у нас е емисията, която заслужава най-много доверие. Така завършваме днес. От мен хубава вечер. Приятна вечер.